И какво са хора? Аз съм Чиканито, нали ви обещах, че ще направя стрим, който няма да е на живо. И сега 11 часа, ще правим няколко часа клип на тази игра. Се опитаме да си купим доста неща и ще играем две игри. Ще играем Chicken Guy, след това ще направим... Ще играем на World Box и такива неща. Само сега да разгреем малко. Добре, и моето студио. Тук съм в моето студио. Така. Сега този клип ще е няколко часа, тъй че не знам какво правя. Отидам в... Chicken. Няма нищо. Бяло. Тук няма нищо. Макс. Тара. Те играят Brawl Stars, те. Ай, стига, бе. Много искам да видя. Не! Искам да си направя сервер. С двама човек. Не. Ще направя сервер, в който ще играя в това. И там с история ще го разглеждаме сервера заедно и... Вие, няма никой. Само аз съм тук. Аз съм кралят. Ще го разгледам с хеликоптера от сервера. Някой иска ли да дойде да се стреляме? Аре, някой има ли тук? Има джетпак между другото. Вече добавиха джетпакове. Ето и май 100 Home 5G мрежите. Ужас. Аре, някой иска ли да играем? Аре, играем на соло. Иди от батъл да направим нещо. Аз ще повикам Добромир, ама в 11 часа трябва да ходя на компютъра там някакви неща. Не знам. Аре. Първо ще играем на друго. Ще играем на някакъв друг. Не лехна за винаги. 50 коин. Ето така. И още ми се зарежда. И този клип още ми се зарежда. Така. Значи мисията ни е да купим ето това. И ако можем да купим ето това. Не това, ето това. Аре, нето е. Това. Защото много мотив. Тя удили са, бе. Това барабан ще го купим в другия стрим. Който няма да е наживо. Защото аз не знам какво е стрим. Все едно, че не знам какво е стрим. Това е мега яко. И мога да си го купим много ефтино. Това ще е мислята за този клип. Диор. Аре. Отиваме да бием хората в плеят. Дай да се стреляме с тези чикани. Да се стреляме с чиканите. С червените. Чикани. И на хора, надявам се да ви харесват стримовете. Аз лефнах, май. Аз лефнах. Аз лефнах! Значи една секунда трябва. Не, 201 час. Аз лефнах. Как ме гледа? И аз лефнах и... Между другото, може да ме последите в мимс. Казвам се... После ще видим. Ще видите как скам. Един... Йоханини Нито.
Някакво такова бях, защото нямаше Ц и без той беше на гръцки. Хайде, няма да мога да пусна музика. Да жал с клиповете. Беше е по-лесно. Ще играем Pix срещу X. Eggwars. Не, няма да играем Eggwars. Ще играем с пиговете, ще се бием, ще опитаме целта да си откраднем парите. Знам, че е малко тъпа. Той иска да ни ги открадне. Убих ли го? Аз го спасих, май. Не. Не, ще изгубим. Ще изгубим. Ще изгубим. Прасетата. Добре, аз се тръгвам. Отивам в... Аз ще играя на друго. Искам да играя на оня хубавия сервер, дето се стрелях, дето бихме на Eggwars Рек. Отивам в сервера Реке и там ще цъкаме много дълго време. Аре бе! Това мое, тук мое. Ето го FPS-а. Аре, аз съм свиня. Хеликоптер! Ето го хеликоптера! Съм скачен. Те ги знам. Те е по 25 000. Аре, строим! Тук някой... Аз тук ще строя гигантска къща. Тъп! Някой там се е направил спалня. What the fuck? Fuck is scared me. Не бе, не да има стреля, бе. Лунца. Ти си лунца. Били мони, не стана. Сега гледай Коста. Бум! Чат! Кажеш, че съм голям про, аз съм най-големия про на този про. Махасар про. Трябва да построим някаква къща, защото те завали и ти ще ме убият. Това е така. Той като Fortnite. По-яко. Тук може да се стреля ти да си. Тук е безкрайно. Тук няма мъгла. И тук никой не ти дава зор. Така. Аз виждам. Ето. Някой дойде до нашата къща. Бум! Чат. Нали аз го убих. Е моята къща. Е моята къща. Моя къща. Помали били сани. Нали съм. Някакъв със самолет. Някакъв със Соня. JK. Самолета JK. GK. Тук са гангстерите JK. It's a video! Аз съм затвор. Нищо не става тук. Окей. Значи убим и то. Това пък... Няма джетпак. Това пък има джетпак, има свърши. Добре, аре. Отиваме към космоса. Той като Fortnite, ето. Той като Fortnite. Малко като Fortnite ти. Аре, аз ще строя. Елате я строим. За какво са дали тези неща да се строи? Чакайте, няма спираме. Чакай. Тук мога спокойничко да си ги убия. Така да ги мъча. Бум главата! И вече се GG.
Ами, това самолета го уби. Ами, аре, аз ще пускам ракетата. Някой ще вземе джетпака. Взе го. Някой го взе. Готови ли сте за ракета? Специални поздрави за Анди Студио! Отиваме на космоса. Отиваме към космоса. Хора, отиваме на космоса! Йооо! Много тъпо! Ти си много тъпо. Де? О, джетпак! Не, мантовка. С бомби. Джетпак ли е той? Не, той е мантовка. Ментовка. Много обичам Майнкрафт. И много мразят да ме убиват в тази игра. Аре, качвай се, бос. Абе, те се направиха платформа, ние нищо не сме направили. Та е много хубавата платформа. Хубавата. Той е нашата платформа. Аре, време да се строим. Аре, аз качвам. Той е Fortnite. Аре, строим. Така, брат. Дай да строим. Искам ето така да го направим. Не. Гадно е. Ще го направим ето така. С нормалното дърво. Така. Ето така. Ще го направим къща. Все пак къща. Стига, бе, брат. Искам да си взема поне джетпака. Поне джетпака го искам. Не! Джетпака е за мен! Джетпака! Къде е джетпака? Юууу! Вече имам джетпак. Вече мога да летим. Аре да строим, брат. Който ни закача. Той умря. Той умря от нищото. Аре ще строим, брат. Много си добър. Аре. Сега нагоре ли? Ще правим втория етаж ли? Ще правим втория етаж. Браво, ти всичко знаеш. Ти знаеш всичко. Браво. Ама тук не може да влезем. Чакай малко да може да влезем. Не може да влезем. Още малко натам. Не може да влезем тук. Ето така идеално. Това ще го убия. Ето така. Пау! Много съм добър, бе. Аз съм JK. Бърках му на бей, ей. Кела мино. Пица. Абе, това много дразнил е. Ей, нещастник. Остани ни намира. Остани да си строим. Спокойничко да си строим. Остави ни спокойно да си строим, бе. Какво сме ти направили, бе? Охон. Ти си бай. Айде, време е да строим. Построим. Браво, ние сме много добри, бе. Каш ти. Оливер. Браво, много сме добри. Сме много добри, бе. Ние сме JK. И братът на Бей, ей. Абе, тук няма място, как? Няма място. Ти ще го забележиш, че няма място. Заклещих се. Ето там. Ей го е. Гледай го как гледа на майната му. Какво е той коти, бе? Какво ще сложи коти? Бъм, дай ме коти. Дай бо. Лоп! Много ми бъги играта на то, защото FPS-ът на сървъра е малък и... Абе, вие какво тук сте го барикадирали? Все едно, че идва Втората световна война и вие да не излизат и те да не дойдат. Отворете малко. Няма място, бе. Абе, то... Ей, бос май... Няма псун. Това няма да е твоята територия. Това ще е май територия. Бийте го. То го бийте. Нали аз имах джетпак, бе.
Това е нашата територия, не? Хората е нашата територия. Искам да умре то. Много ма дразни. Те вика, че е неговата. Умри! Убих ли го? Убих го! Убих го! Браво на мен! Аз съм мастер про. Ех, тука... Какво ще направили тука? Аз ще се махна, ако продължава този мангал да ни тормози. Ще го кикна. Ще го бандна. Още веднъж ще го бандна. Защото... не мога. Ай, на 30-та минута ще ходим да играем World Box. Когато ми го мързи да играя тази игра. Се играе 2 денца. На спирката. Къде е? На спирката. Майка ти. Хайде. Някакъв пуска с микро. Вали! И то... чакай, усмивката ми е гадно на това. Кой уби моя приятел? Ти го уби. Браво, браво. Браво, ти го уби. Аз ще взема и това. Акеора. Браво, от това са пазети. Ще го напсувам даже. Ще го напсувам в чата. Май. Така. Бос. Давай. Чакай да го оправя. Накрая се спря този бос. Не. Така. Спря ли се, бе? Искам да го бандна вече. Умръзна ми от това. Искам да го бандна, да се махне повече. Да го няма. Дим да го няма. Искам да го няма повече, защото ме умръзна. Такива цигански стъпа, но пак става за нещо. Вие какво го направихме на това? Чакай, изчезни да го убия. Ми трябват пари. Злой путек. Сука, бле. Как го убих? Стига си чупили тук отгоре. Имам бутери. Някой ми е лайкнал клипа. В мало такова. Това. В мемс. Спри се, брат. Много си гаден. Остави ме на мира. Остави ни на мира. Искаме да се строим. Остави ни на мира да се строим тук спокойничко. Няма да пуснем да ни дразниш. Аз се заклещих. Дай да го оправим. Защото след няколко секунди е кик. Защото за да се кикнем. Защото трябва да ни върви хубав FPS-а. Да ни върви като бял куч FPS-а. Убил съм един човек само. Какво да се прави? Его. Бай мангал. Я ме си приятелите. Иначе като дойда и там. Тук как ще те гръмна? С този снайпер? Ще направо. Виж го това мангал, Убийте го. Той е много гаден. И с те изпъкналите очи как ще го... Много е гаден това. Убийте го. Той е много гаден. Убийте го, защото то трябва да умре. То не е добре. То трябва да пие хапчетата. Убихме ли го? Браво, машинки. Убихме ги. Той иска да ни провали всичко. Тук. Ние просто искаме да строим.
Колко сърце раздират, направо се разплача. Еми ще го изкорме, ще отида в неговата къща, ще го... Какво ще му направи? Айде, GG. Аре го, да дойде, ние сме позители. Какъв ще ти е? Ето го, ей го боса. Си много гаден, си мега гаден. Умри, защото трябва да умреш. Съжалявам, ама трябва да умреш. Не може да те оставим на мира. Нали не убиваш сената и буркинските синички. Остави ни на мира, иначе ще те изкорим. Какво правиш, бе? Така. Браво. Някакъв с... Той моят изтребител, между другото, ако не знаеш. Аре, тук има за наш летищи. Абе, строите ги и те, защото те ще изчезват понякога. След 5 минути те изчезват. Аре, бе! Хайде, всичко замина. Какво правиш, бе? То не е добре. Попреди си малко. Аз ще ви пазя. Той не иска да ни убие. Той иска да ни убие. Бос, го боса. Ще го пам един ват. То от наша, да. То от наша. Ама то не е от наша. Бот. То читър бота. Го мера. Аре, бе, спри, бе. Искам да те убия. Мале, вече почвам с картечницата. С пистолета. За какво съм си го купил до Озон? Мале, бегай, бате, бегай. Какво направи тук, бе? Тук е един изтребител, ако не трябва. Аре, това нашия умря. Трябва да бегаме. Качвам с хеликоптера и почвам да го бия оня. Защото то много дразни. Тук със снайпера ще ви киквам. Скачай! Ти не разбрали, че искам да му оставиш на мира. Искам спокойствие. Кратичко, спокойствие. Искам спокойствие. Какво правите тук? Мазен. Ти си мазен. Много си гада. Аре, още малко и... Аре, стига, бе. Такова ми на боса да му такова. Босю мангала. То... Мама дразни. Ей го. Не е ли те срамо, бе? Изчезвай от тука, бе. Изчезни. Пускам бомба. Давай, бом. Искам да умрете всички. Умрете. Ето го. Къде е паднал, бе? То не е добре. Го, Майко! Моето люди е нещо много студено. Го, боса. Не, то не е. То само там се ходи и нищо не прави. Ама и то, колко е дразниш, че направо, не знам, какво ще го направя. Мемеш някой ми е лайкнал клипа. Къде е това, бе? Какво е това? От моите самолети. Аре, ще направя магазин специално за всички. Спокойно. Аз съм искал спокойствие. А ти даваш един голям. Да не кам. Спокойствие искам. Искам спокойствие, а не да ми влизате в моята къща да ви таковам.
Ей, гледай какво прави! Ей, майна! Бягай. Много фас изчезвам, отивам се строя на далечно място. Възкресението на България. Убри, бе! Той е велика моме! Той е великия моме! Айде да си тръгаме! Чао, банда! Извинете, ама. Чао! Ей, да ти такова ми на това пил! Изведнъж аз ще отида и ще му изкърта главата, ако отида в неговата къща. Ще ти изкърта главата. Малък свинче. Мамино свинче. Бай, то кой ни прави? То с тези гадни пистолети. То чита, то мазен чита. Казвам ви, то не е добре. Не, то трябва пи хапчета. Аре, пи хапчета. Много вкусни хапчета. Много са вкусни. Аре, аз съм Макдоналдс. Трябва отслужвам някак си. Все пак съм Макдоналдс. Ето, Макдоналдс. Продавам Макдоналдс. Един шайк. Ей! Къде? Така, къде е шейка? Ти рак потяк. Ето го шейка. Айде! Отивам да пием водки! Абе, ей! Ти, не можеш да се качиш и тук чак. Аре, тази жената се качи. Китайка. Изчезвай, китайка. Ще ритна една китайка. Китайките. Абе, то е много гаден. Те моите не са хубави, ама и тия моите моята версия много по-яки са. Ей. Аз тук се обикалям. Тук спокойно ще се обикалям. Те нашата територия се замина. За жалост. Аз убих всички. Скачай! О! Какво направих? Аре, още един самолет. Искам да се кача. Не. Какво става? Брат, какво става там? Абе, тук става голяма лудница. Аре. И аз съм с това откопта. Аре, дай. Въсе, дай, въсе, дай. Аре, въсе, къде замина, бе? Къде замина? Аз искам да съм с този самолет. Аре, аз съм с изтребител. Виж какви паркури правя с този изтребител. Направя паркур. Така. Направя паркур с този изтребител. Гледай сега. Това го нямам в... Петлю. Колко трудно се управлява този самолет. Ще лефна. Казвам да ще лефна. Искам аз да се кача при вас. Аре. Ами ай, ще играем сега на друго. Играем на по-яката игра. Дето смятам да... Ей, сега ще ви покажа в ММС, че имам още няколко лайка. Ще ви покажа
Как се казвам, за да ми намерите канала, ако искате да го видите. Качих няколко поста. Имам един... Не. Нямам никакъв сабскрайбъри. Колко? Нямам никакво сабскрайбъри. Я ще да видя. Някой лайкнал или ми е моят? Да, когато си луд, 2 лайка е събрал. Някой ми е абонамент. Чикенито. Така се казва, може да ме намерите. Чикен 2 н ито. Чикенито. Имаме и той за 2 лайка. И той има 2 лайка. И той има 1 лайк. Защото... Значи... Колко абоната имам? 0 абоната. Пост. Имам 4 поста. Не, 3 поста. Едва 3 поста. Пост. Нямам абонати. Нямам и членове. За съжаление. Ако искате ми намерете канала, пише се Chicken Nonito. Не знам що. 2 н. Не знам, просто напишете Chicken Nito и ще ви излезе моя канал. Нямам коментари обаче. Да, нямам. Но пък имам 2 лайка на новият ми. Когато си луд, супер. Добре, аре, сега ще почвам да играем на Worldbox. Къде сме стигнали? Сега ще разширим малко територията, защото става малка територия, нищо не мога да направя. Айде, Worldbox. Играем на Worldbox. Гадното е на Worldbox, че нямаш нищо. Добре, ще е целта. За 30 минути, като минем 30 минути, ще играем и на съдби, ако намерим. Добре, първо почвам. Маха на острова. И ни трябва. Трябва да умре. Вау! Yes, bitches! Отиваме. Абе, аз тук ще свърша работата. Мали как ми лаги, не? Мали как ми лаги? Как ми лаги? Вой, как ми лаги? Чакай, че ми бъгва, мали. Чакай. Чакай! Значи седим. Тук седим. И няма да има николко. 5 са, окей. Я да са повече. Да са 0. 2, аре 5. Ще са малко повече. Ето така, идеално. Айде. И така ще го направя. Ето, идеално. Вау, тук има смайли. Смайли, мадафака. Окей, аре. Име да пускаме хорица. И това е така да пуснем. И, наре. Цъкам хорицата. Даратни боя. Бая хора ще ни трябва да ги такова ми. Да ги развържим да направят още къщи, такива неща и ще ни направят хъбо. Удовевел. Вово. Оговево. Добре, оговево ще са това. Трябва да има 20 най-много.
И 20 човека, аре. Толкова стига. Какво да правим? Негос. Значи... Окей. Кралство. Първо трябва да направим високи метеорити. Това е Уикипедията на Worldbox. Не искам да я чета. Сега в момента снимам клип. Айде. Ще бая голямо. Ама... What? Fuck? What the fuck? Какво беше той? Какво беше той? Я. What? Много някой се е получило тук. Много интересно се е получило. Как се е получило? Много интересно. Не ми те отиват в Смайли Хаус. Смайли. Няма как. Без да направим смайли. И така ще направим сега още едно смайли. Едно смайли. Сега да не го поразим. Ето така. Бягайте! Внимание! Бомба! Още една бомба! Внимание! Бомба! Але, сега е време за вода. Много вода. Много вода. Аз нищо не направих. Искам да пробия почвата, но не ми се получава. Добре, ще попробвам. Тук с ей-той. С ей-той ще попробвам. Въй! Аз всичко струших. Струших всичко. Защото ми трябва смайли. Ето така. Трябва да стигнем до бедрога. Аз ще пробвам едно нещо. Ето това е смайли. Смайли лент. Смайли. Добре, той не е смайли, той е fucking shit. Пикинг. Има един човек, тук има един човек, който... има много хора има тук. Добре, да спамим още хора. Има хора. Даме да. Има доста хора тук. Тук има много хора. Тук има много хора. Значи много яко. Много лесно. И ги изчакам да се размножат и се видим после, като ги видя дали се направи по-хубави къщи. Вау! Това се получава в Япония. Сега ще пуснем малко шип. Вода. Олели. Ой. Още малко. Йой. Окей. Това малко не знам, защото става ужас. Смайли, мадафака. Къде е смайли, мадафакър? Ето го смайли, мадафакър. Или ви прича? Те са направили малко къщички, ама... Тая е първата и ще я видим после след една минута. И
Еми, те добре се разнижаха. Та става добре там. Сега да видим и тука. Няма хора. Злям, бро. Бай-бай. И без стои си. Такова. О! Има пожар! Пожар в гората! Сами си го гасете. Просто, като няма хора... Бързо, има лавини! Лавини! Има лавини! Бягайте! Бягайте, че има лавини! Това остров се казва опасния остров. Защото може да го направи розов. Блюдинг. Какво е блюд? Блюдинг. Блюд райн. О, кръв. Ами, ужас. Ами... Бягайте, бе, нали? Това е опасен пожар. Това е пожар като в Чикаго. Оф, нали съм добър човек. Ще ви помогна, защото ви не можете нищо. Вие хорицата нищо не можете. Айде. Омах. Омах се казват. Мандалиев. О, колко яки иероглифи. Да нито и да има извънземни. Аре, нищо не е. Защото сложих малко рате. Време за рате. Уй! Значи и то остров потъва. Еми хора, става ужас. Тук става ужас. И тук се подпали гората. Много гадно. И те ловево трябва. Трябва да добавим повече хорче. В ловевото. Аре, зеленото. Добре, аре зеленото. Омах. Той е на 500 км от нашата. В нашата няма хора. Трябва да добавим малко хорица тук. И нашата. Айде, вече има ходица. Паче има ходица. Изберете къде искате да бъдете. Ето, вече имат съюз. И тук ще им направим да имат съюз. И тук ще им направим да имат съюз. Да имат общо племе. Ами те имат общо племе. Няма да може да го направим. Ще успеем ли да направим общо племе? Я да видим дали... О, той е направил голяма къща и то малки. Е малко още хора. На момент, с бързина. 5 пъти на джойстика мога да стискам бързо. На секунда. 1, 2, 3. 4 пъти, моя фака! Ооо! Йой. Бу, тази черната дупка. Ето и черната дупка. Айде, видим. Ома е та червената територия.
добре ще се справя, ако не, добавим още човеци. Да, бе. Айде, бе. Да те факам. Значи и така се прави. Ей, да те факам и тъпия урод, бе. Идеален. Идеален. Има хора. Те не искат, те отиват на майната си. Добре, аре, те ще ги оставя на техно място. Ще ги оставя да построят малко и... О, между другото има пустиня. Аз това го забелязах, чак се... Не, аз го забелязах вода го няма. А, той прича на ръка и така. Прича на свещената ръка. Бе, аре, ще ходим още малко хора и ще... Ще се видим после. И така. Еми добре хора, ще видим кои хора са в племе. Кои хора са в едно. Значи, те с зеленото са една. Те са съюз, а те с бялото не са съюз. И се добави нова държава тук има. Давай. Да има къща. Искам къщи. Да по-скорото и не ми трябва. Само за племето. За племената. И хората. Значи те в оранжевото разбрах, че... Ето го краля! Ето го. Какво е това? Това е остров. Ами той ще умре след няколко дена. Ето, сега ще го довърша. Ето, аз го убих. Убих го. Пак става. Интересен е, много добър. Ще има вода в него. Всичко е окей. Тук всичко е окей. Ако искате, отидете към него. Тук те се разводиха доста тия, бе. Бъдем още хора. Трябва да изпълняме квестовете. Трябва да изпълняваме квестовете. Квест. Къде има квест? Ето ги всичките. Моята е тая. Къде е она? Пибора Емпире. Къде е тя? Емиле. Къде е тя? Та синята са 770. Те се съединиха. Казва се една империя. Чакай да видим квестовете. Значи, така. Риби. Те са рибите. Ама по принцип няма никакво там. Айде. Всичко замина. Айде. И сега ще умрем. Ще умрем. Хеликоптер. Ето ги хеликоптери.
Пред мен е хеликоптер. Искам да видя къде са ми квестовете. Те са една империя. Я. Ето и това не е какво я знае. Не е какво. Какво е това? Иллюминатите. Какво е това? Нищо не разбрах. Какво е това? Значи трябва да минаваме квестовете. Окей. Окей. Вече разбрах. Ето го тук. Той каза, че ето го е тук. Една земя. Ето една земя. Ето е земята. Не. Ето това. Трава, къде е ситито? Ето го. Ето го е. Ево. Така. Територията. Чакай. Ще го видите какво правят. Какво правите, моя? Какво правите? Искам да видя тук. Не мога да разбера къде е. Къде е това? Не мога да разбера. Това къде е? Ето го. Но не е това. Не, ето го. Ето го. Намерил. Чакай. Не това бе. Ето го. Това ми... Не това. Не ми трябва това. Трябва ми това. Искаме е тук на земята. Считам да ето такава. Ама ще ме е завърната ли? Ще ме е завърната ли? Не! Еми хора, тая игра е тъпарича. Еми хора, надявам се да ви хареса стрима. Ако искате ме последните в мемес. Пиша са и така. Чекин нещо си. И ако искате да ме намерите, да ме последвате, да се абонирате на моя канал. Качвам някога качвам някакви. Да, това е интересно. Ако искате кучето да оцеле, дайте лайк. Просек! Не. Ами окей, това е много яко меме. Такова моят. Ето, това е моя. Имам един абонамент. Не, нямам никакви абонаменти. Ето, нямам никакви абонаменти. Пише се Чикън Нито. Чикън Нито се пише. Ако искате ме намерете. Чикън Нито. Когато си луд, 2 лайка съм. И когато пак си луд, там съм написал. 2 лайка отново.
Тая нормалната кокошчица, дайте лайк за нея, защото е много сладичка. И, айде, това беше за днес. Надявам се е харесал. Последете мемес. И чао. И ако искате още да играем на Chicken Guy, пишете долу в коментарите.